ficou exposta? Da. Dneska polesno. To je. Smisel ne polesno in po tej. Ba, da čekaj, kad vrvi čovjek. Няма трудно. Всичко ти е лесно. Смисъл, вчера беше много така. Не, не, добре беше. Ajde. Ajde. Ай, не. Манко. Thank you.
Тук е разделението на деретата. Дето се разделят деретата. Дето се разклоняват на три деретата. Уй, бача. Още нататък. Ей така. Ще минем. Не виждам нищо. Като слепец, като ги няма чела. Yes.
Там ли? Стоп, там надо. А? Давай, только на расклонение отряли. Да. И направился, как слепец. Кад меня запутяться, кад тима этой мокрой. Става 3-4 пъти спирам да ги бърша. То не мога нищо да вида. Еми дама. Ивка, как же укатерим? О, не надо мой.
Тук има тази гадната мрежа. От гадната мрежа тази дето са шиповите. Тук няма. И там имаш. Ами 10-44. Добре. А, тук. И где ж укатираме? Ух! Внимателно е. Хубаво внимателно, ще се не спи. Ебахте. Не, там по-добре има. Дай дето и по-плитко горе. Тук как ще се кача? Как се кача тук? Дай, дай. Стана, бе. Дай, дай. Дай. Но съм парзан. Какво загуби? Чипа. Е. Прете се. Това е от обикновените или от нови? Познавам, ще го издел. Малки блатцапиш, че?
44, бе? А? 43 не следва что-то, бе? Следва что-то не 43. Сейчас 10. Не, бе, сейчас мы на 10-то. Аз лично чуват. Няма, аз направо. Виж, виж, виж. А направо не виждам нищо. Бах ти чудото. Само ги бърше, ей. То докато ги забърше, те пак са потни. А? Да, да. Ма точка ма трябва да се качиш. Докара. Ага, знаеш, се очудях, че са и писала. И аз, даже не така. Защото Ленчето, Ленчето им пуска заявките и аз хич не съм погледнал. Аз вече бях решил, че се отказал. Не, няма тя. Стои кучи, няма избор. Thank you.
Давай, давай, трябва да сдрапаме пръсто и гадното. Няма избор. Няма, трябва да го минем. Няма. Ми то надолу, нали, ще кой е гъсто. Аз си е тая. А? Можех да виждам, че аз си избира хубав маршрут ми върва на посока. Малко трябва да излезем горе. И там трябва вече да излизам. И тук проблемата го няма да бъде. А? Той го няма дарен. Сече ще. Да. И тук голямата колана. Да бе. Подобри ме. Ти на коя отиваш? 60. Уф, чай, аз не мога да веда. На коя отивам? Хе-хе-хе.
Сега на 49. Росен се загуби. Не за склада. Oof.
Как я, Вики?